Това е Симон Милков. Човекът съсипва човешки съдби. Няма как да обединява в името на нещо добро. Пазен е от Делян Пеевски и разрушава държавата. Използване като оръжие за унищожение на неудобните за Пеевски хора. Помислете си, защо този човек не е в затвора. Може ли някой български гражданин да прави това и да очаква, че няма да бъде задържан? Това унищожава младото поколение и разрушава държавността. Специално е защитен от Мирослав Рашков, директор на Главна дирекция Национална полиция и изпълняващ длъжността главен секретар. Този човек е в Попово със съдействието на кмета Людмил Веселинов и под пряката закрила на двойката Пеевски-Борисов. Това беззаконие трябва да спре. Тук може да видите какво твори в града дадения индивид. Ние искаме оставката на тия вашите... Искаме оставката на вашите колеги. Росица Русева, Велю Атанасов, Иван Стебанов. Толкова много им искаме оставката, че ни пистал да ги гледаме тия муцуни противните. Разбирате ли? Видяхте ли да спира с палката този господин? Щеше ли да създаде предпоставки за катастрофа и за ПКП? Браво! Пляскайте! Аплодисменти! Аплодисменти! Разрешение? Ма ние ви искаме разрешението да се придвижваме свободно в България, бе, хора! Тръгнете си с добро! Тръгнете си с добро! Пожелавам ти да ти отрепят детето някъде, да търсиш някой да му разследва смъртта. Тумор такъв. Его! Лъжи го! Его! Ето ти го! Правете малко секс повече, бе, мърше! Повече секс правете, бе! Киро Слодника може да дойдеш да му полампаш, ако искаш малко, мършо! Его е, то ти ясно, щом си свен на Киро Слодника, е ясно е, мършо! Измет! Феновете на Киро, ето ти го! Ето ти го номера! Ето ти го! Ето ти го номера! Лапай хуя! Аз ако имам такава жена, къде ставам педал? Бягай, педофил си ти! Педофил си ти! И Киро Слодника, ред си му вен! Измет мръсна русенска! Киро Слодника, Миро Слодника! Дясно, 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 дясно! Е, така, униформичка не бях виждал. Добър ден, сега се легитимираш да кажеш кой си. Айде, необходимо е граждани, моли за твоята легитимация по смисъла на закона за Министерството на вътрешните работи, си длъжен да се легитимираш. Поздравя на Светло Цанев и на Гошката, дет се ляга с момчеца и момиченца. Шефът ти, бе! Шефът ти на ОДМВ търгойщи. Но поздравя на Иван Герчев да пратиш. На Герчев поздравя да пратиш, казвам. На Иван Герчев поздравя да пратиш. Как се казвате? Кой сте вие? Милчев съм. Име имате ли малко? Диан Милчев. Диан Милчев. Много поздравя на Иван Герчев да пратиш. Какво е да си служител на Герчев? Знаеш ли? Аз ще кажа. Най-срамното, долно, бездарно и да не казвам още какво нещо, което може да вършите вие като служители на районно управление Попово. Нали ти ходиш по тия улици, господин полицай? Милчев, извън униформата си човек, имаш сърце и душа, вие в Попово всичките сте бездетни в районното управление. Чакам да дойде началника ви да ва провери. Тук сме не мърдаме. Създали сме гория ред, палатки, шатри, ще видите. Палачовци! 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 Палачета! По един червен нос да ви подаря. Ма какво му обяснявате на тоя, бе, позор? Какво му обяснявате? Палачовци! Палачовци! Аз ще взема прожектор, утре ще ти обясня с прожекторите как стават работа. Още малко. Още малко. Кой става, Палачо? Нещо и ти минава номер, а? Паларче, не ти се слушат работи нещо. Къде сте, маскаряне? Няма да мръднем от тук, знаете. Господин Пенчев, вие пропуснахте ли този господин да влезе тук на букарата? А как той стигна тук? Летеше ли? Как стана? Или било редно вие да казвате? Каква е вашата функция там долу на КПП-то? Каква ви е функцията на КПП? Какво направихте? Снимал съм ви как спите даже. Напротив, спите по КПП-тата и нарочно тикате трафика тук. Заплаши 20 човека с убийство. Кое не е вярно? Думата на 20 човека или на господин Пенчев? Господин полицай, ви пуснате ли този автомобил да влезе тук? Не. Той прилетя ли на КПП-то на ОДМВР търговище? Как не? Как стигна този психопат тук? Ела тук. Босна ли те човека? Заобиколи ли барикадата, която сега преместихме долу до КПП-то, че да им свършим работа на тия жилеткаджи? Има заплаши с оръжия. Не само те, всички ни. Че ще се върне тук с оръжие и ще ни... Районното отива той само с адвокат. Той няма да мине от тук. Той няма да мине от тук. Не. Той няма да мине от тук. Ето, вижте какво прави, бе. Той няма да мине от тук, бе. Той няма да... Видя ли, господин Философ? Ай, задържи го сега. Задръж го сега. Айде, задръж го. Арест. Арестувай го. Давай. Видя ли как също гази 5 човека? Терорист. Арестувай го. Арест. Няма да мине от тук, докато ти го види с белезници. Това е положението.
Айде! Няма да тръгне от тук. Няма да мради от тук. Искаме го с белезици. С белезици вие го тикнахте тук. Няма да мине от тук. Няма да мине от тук. Дай колата напреко. Дай колата напреко. И ви няма да излезете от тук. Дай колата напреко. Няма да мради от тук. Вие го направихте този цирк. Сега ще носите последствията. Има 20 човека. Слиза от колата. Слиза от колата, ела с мене. Дай ми ключа на мене. Колата на сдружението е заключена, намерете и собственика. Аз се разпореждам да застанем и тук. Да видите какво представлява българската полиция. 60 пъти ги предупредиха и тия долу. Слизах лично, докато спят, че ще се стигне до тук, защото тикат те трафика тук. Не е този жилеткаджия да ми обяснява, че ги бил предупредил. Те, искам долу ефективна блокада, не ме интересува кой какво ще прави, колко се чувства неудобно и некомфортно. Довиждане! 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 Не ме интересува. Ясно ли е, че не ме интересува? Дали го разбрахте, че не ме интересува? Дали го разбрахте, господин Пенчев? Сега вече няма да може да тикате трафика нагоре. И черният път е блокиран, и черните пътища са блокирани. Правите тия провокации. Аз се усмихни. Усмивка. Усмивка, моля те, не бъди щастлив сега. Защо? Защо така със злоба? Усмихни се. Браво. Усмивка. Аз съм представител на неправителствена организация. Първо. Второ, журналист със свободна практика и съм намирам на обществено място. Няма нужда да ме гледате със злоба и омраза. Все едно ще ме биете. Това са полицейски номера в 21 век. В правовата, бяла, цивилизована България, в която МВР мачка гражданите и те гледа на кръв, на омраза, на злоба и се чуди какво да направи с тебе. Това е положението. Говоря в нощно число. Препознаваш ли са? Препознавате ли са? Въобще не ме интересува. Що няма да те снимам с този телефон? Какво ще стане? Ти какъв си да разпорежда затварянето на пътища? Гражданин. Ти ли ще платиш? Гражданин. Ти ли ще Какво ще плащам? ползи на тази фирма? Накарах ли да дойдеш тук? Защо отваряш пътя? Дали те накарах да дойдеш тук? Айде отивай да почуваш. Да, отивай да работиш. Какво ще стане? Какво ще стане? Какво ще стане? Какво ще стане? Заплашваш ли? Кога? Цялата сурия, какво ще се случи? Айде, прибере се наркоман. Отивай, наркоман, насрал си се. Виж, че се насрал от заре нещо. Айде, наркоман, отивай да бачкаш. И не дайте наема наркомани на работа. Не наемайте наркомани на работа. Това са търговски палачовци. Е, този дет ми върви с вежичките отдърпаните. Видяхте ли как са му дърпани вежички на този? На полицая дет му са бил отдърпани вежички. Видяхте ли го, дет ми са чак чупи уния скули. Ще са биш ли, е? Лайно. Я свали униформата. Ще са биш ли, говняр? Направо нямам думи.